този път снимам директно към Сименса, защото искам да видите нещо, което много ме дразни, а именно как е дигнат пантограф. И защо ме дразни точно пантографът за измерване на напрежението, защото не е другия, който трябва да бъде към посока София, а е този към посока Лакатник. И това много ме нерви. Иначе може да го видите колко е сладичък. Този път е на видео, не е на шорт, но е ценна снимка. Това е тривъгълна мотриса, отново пак казвам. И в днешното време в Лакатник. Тук има много красоти, като снегът, Сименса и скалите. Направо снимам към скалите. Самата бордова част на този влак, която е колелата и така нататък, се движат безшумно и точно затова и влакът е безшумен. И дори когато е на път и се опреш, няма да ти вибрира като на... се носи в лодка, която се клатушка по вълните. Така че най-добрият е ето този моят красавец. За България си оставя най-добрия, за мен също.